три рисунки и трите на мои сабскрайбъри. Днес ще се заема с нелеката задача да ги поправя. Две от тях имат много сериозни проблеми. Правилата са следните. Нямам право да използвам абсолютно никакъв референс и трябва да се водя по рисунката, която са направили абонатите ми. Ще успея ли да се справя или ще ги оплескам още повече? Нека видим. Марая Еленска. Приятни кошмари. Това не съм сигурен дали има абсолютно някакъв шанс въобще да го поправя. Но ще опитам. Да започнем от първото нещо, което виждам като грешка. Защо си е настъпала тая рисунка? Рисунката ти е на пода и ти си е настъпала с обувки. Да флаг. Второто нещо. Защо си е снимала наобратно? Виждам вече, че рисунката ти е зле и че е преминала през доста тежки травми. Буквално си е настъпила в момента. Но поне да я беше снимала в правилната посока, нали? Дайте да се обърнем. Първо трябва да я флипнем. И стои да я ротейтнем. Вау. Как ще го поправя това, е мой? Окей. Okay. Това ще бъде много трудно. Дайте първо да се направим отгоре някаква скица за пропорциите, за да знам кое къде да поставя, понеже в момента това, което имаме просто е много криво. Един кръг. Буквално просто трябва да я нарисувам от нищото, защото това, което имаме е потресаващо. Но със сигурност ще се опитам, нали, това, което аз направя да прилича доста на нейния герой. Просто нямаме нищо, разбирате ли? Поне структурата на лицето да беше направена като хората, е мой. Това, което виждаме, че отдолу има някаква бандана. Това може би съм аз в женска версия. Само, че прегазен, нали? Брадичката гледам винаги да я спусна някъде от нивото на носа. Ей така. Едни ушенца да сложим. Кофтето на тая коса, която тя е направила, е, че е малко дървена и трябва да измисля съвсем различна коса, ако искам да изглежда приятно. Така че, ама извинявайте, ама ще трябва малко да изглежда по-различна мацката в крайна сметка. Това вече взе да става прекалено сложно. Аз просто нарисувах цял герой наново. Ма какво да ви правя? Вижте какви работи правя за вас. Мисля, че успях да се скицирам нещо. Сега ще повторим контурите, ще сложим малко повече детайли и да видим какво успяхме да създадем, защото това стана вече прекалено дълго. Само някой да е посмял да ми каже, ама ти много я промени. Мама. Да, промених я, защото нямах нищо. Аз я създадох, разбирате ли. Момичето, което е нарисувало, просто е фърлило някакви цветове на листа и после го е наритала. Това, което наблюдаваме в момента, е тайното магично изкуство, наречено от нищо нещо. Аз съм като джина от Аладин. Създавам някакви работи от нищото. Искам да я видите лицето просто. То няма какво да ползвам от тук, разбирате ли? Аз просто трябва да я пририсувам. Единствено, може би лявото ухо е горе-долу окей. И до там. Но спокойно. Аз за това съм тук. Аз съм твоето спасение, разбираш ли? Аз съм Джон Уик, последния самурай, повелителя на четките. Сам съм мафия, аз разбираш ли? Аз съм Джетли, аз съм много хора, аз съм Ахил от Троя. Няма къде да иди просто, разбираш ли? Бандарата да направим. Уп. Ей, той за кого прецаках така, бе, мой? Ех, защо съм такъв добряк? Можеш просто сега да седа и да ви хейта рисунките без да ги поправям. Тук сега вече навлизам в важната територия, която не трябва да бъркам, а именно лицето, защото буквално лицето сбъркано ли е, както е твоето. Всичко приключва. Лицето куца ли, просто забравяш. Фърляш я тая рисунка през прозореца. То ти това си направила, де. Когато рисувам и между другото герой, който е момиче, е хубаво врата да е по-тесен. Очите са най-важни просто защото показват най-много емоция от всичко в лицето. Все пак носа, каква емоция да покаже? Той е просто нос, разбирате ли? Пак окото говори. Нали сте чували този израз? Да, айс чико, да е never lie. Или нещо подобно беше там. Някакъв филмарски израз беше. Да. Правилен е този израз, очите са много важни. Реших да сложа и малко сенки. Защо не? И без друго нарисувах цяла рисунка. Направо да я довърша. Окей. Okay. Стига толкова съм работил върху тая рисунка, просто е безсмислено вече на този етап. Отнеми час и 20 минути. Би трябвало вече да виждате моята мацка върху нейната отгоре, сега ще видите как изглежда нейната. Уп, уп, уп. Мисля, че успях да запазя характера на самия герой. Направих подобна коса, направих я с пуловер, както е и нейната. Банданата, както виждате, също я запазих. Мисля, че се справихме доста добре. Надявам се да се разбрала някои неща за това как може да се подобриш героя. Да продължаваме към следващия, защото това отне е прекалено много време. А между другото, забравих да ви кажа, в сайта ми вече има различни размери. Два размера, по-точно. Просто защото добавих ятри. За хората, които им са дават толкова пари, вече има по-евтин вариант. Ванеса Николова. Ванеса ми е изпратила мацка, която ще бъде интересно да я подобрим. Защото няма лице. Ох. Много обичате да го правите този номер, ако не може да нарисувате лицето, просто да не го рисувате. Вау.
дайте да я изтеглим и да я вкараме в програмата. Първото нещо, което веднага виждам, което трябва да се поправи малко, са пропорциите на мацката. Чайте да използваме Liquify Tool-а. Тия ръце нещо са прекалено големи. Бая фитнес е тренирала. Талията се я направила добре, тясна е, обаче ханша на повечето жени е хубаво да бъде малко по-широк. Общо взето са ти добре пропорциите, не са много зле, но рисунката ти е значително по-добра от предната, която имахме, така че не се притеснявай. Тук няма да те хейта чак много. Чайте да завърта таблета, между другото, защото го държах настрани до сега. Ох, забляма рамото от рисуване, маняк. Тая рисунка предната ми разказа играта. Мисля, между другото, да използвам лицето от предната мацка, ще читна набързо. Просто защото не ми се занимава да го рисувам, пък и най-вероятно ще нарисувам същото лице, понеже това е начинът, по който аз го рисувам. Естествено ще го променя бая драстично, просто да имам някакъв ориентир. Ох, чайте, наистина много ма боли рамото вече, честно. То ще ма фани мускулна треска чак. Започвам първо от лицето, поради простата причина, че е единственият елемент, който въобще го няма в тая рисунка. И ще е добре да започна с него, защото е и без друго най-трудната част. Както можете сами да видите, челото, което е направило това момиче, е прекалено голямо. Нали, все пак се опитваме да нарисуваме някаква мацка, а не ити извънземното. Така че ще го смалим малко. Хубаво е, че този път поне имам нещо, което да използвам. Даже не е нещо, бая работа има. И ми е малко по-лесно, защото не трябва да правя буквално магии. Лявата ръка почти не я пипах, обаче дясната. Ще трябва да я пипна бая. О, поправихме тая мацка. Сега ще ви покажа какви работи поправих. Ето как изглеждаше нейната мацка. Ето как изглежда сега. Добавих лице, добавих ръка и сложих малко повече детайли. Не съм променял кой знае какво този път. Идеята беше просто да добавя малко отгоре. Надявам се и ти да си фанала някои неща, примерно, че трябва да добавиш лице. Не се страхувайте от това да рисувате нещата, които не можете да нарисувате, защото единственият начин да се научите да ги рисувате е като ги рисувате, маняк. Какво е следващото произведение, което трябва да поправим? Лучиан Митраков. Ново родено съм. Още от текста не ми вдъхваш много доверие. Супер, супер, идеално. Прегазен какаш. Изобщо не знам как ще го поправя това нищо. Тук пак ще трябва направо да рисувам от нищото сигурно. Но ще се опитам да използвам Liquify все пак, за да мога по някакъв начин да го подобра само с него. Какво ухо е това за бога, маняк? Как можеш да сложиш такова ухо? Той е като маймуна. Това е пълен кошмар просто аз. Просто ще трябва да го нарисувам наново. Между другото не знам дали ще се справя с това без никакъв референс, но ще бъде интересно да видим дали в края ще прилича на какаше въобще. Ами не ми помага много това Liquify Tool, мислех, че ще ми помогне, ама неизбежното е, че ще трябва да го рисувам. Фак. Първо ще се поскицира малко лице и ще смаля тия пеленгатори, деца му слоза за уши. Окото ще трябва да го пририсувам и него, защото какво е това, е, брат? Ти просто направи някакъв рандъм правоъгълник. Между другото не съм сигурен дали какаш имаш уши и от двете страни, ама сигурно няма. Надявам се да е. Надявам се да е покрито, а не просто да му отрежа едното ухо и така. Цък. Какаш сенсе. Но макефи това забуза, как му казва името, маняк. Какаш сенсе. Копи нинджа. Ще ти се доверя, че косата изглежда по този начин, въпреки че ма съмнява. Тук ще е много на кантар работата, дали ще прилича или не, ама кот стане. Така, какво беше окото на какаш? Дали беше така правоъгълно като твоето? Мама и беше правоъгълно, ама просто не чак толкова правоъгълно, както ти си го направил със сигурност. Оу! Кажи. Чеден. Мие сега са малко тук да довърша тази рисунка. Да. Наистина огладнях вече, между другото. Ама да довършим какаш. Какаш сенс. Между другото в момента с лъчката гледаме Наруто, така че е доста тематично сега. Скоро съм виждал какаш, така че малко по-лесно ми да го нарисувам, защото съм го виждал скоро. Как му беше само, че виждате на този маняк? Почвам да се изнервям вече с ня. Заприлича на козунак. Сега ще се повторя отгоре всичко. Няма да го отсветявам, няма да правим такива работи, естествено. Идеята е малко да го поправим просто. Надявам се да прилича на какаш сенсей, ама каквото сега покажи, трябва да спра с този глас, прекалявам вече. Я да му направя аз врата май малко по-широк. Ехе, това е too much. Ще стане чат.
Зато Косонак не съм сигурен дали беше така. Дали почваше от ухото или по-надолу беше. Да кажем, че е по-надолу. Вече го направихте и без друго. Даже знаете ли ко? Направо ще използвам силата на технологията. Оп, копи, оп, цък, бум. Айде, заспа. На няма се занимавам да го рисувам пак, аз стои. Айде, само че тук какво стана, бе? Ти ще остана, те. Както и да е. Кой рисува Какаши без да рисува Шарингана? Много странна работа. Нали все пак и Какаши да копи fucking ninja, бро. Чайте, че му направих прекалено женски миглите. Знаете ли, котая вежда, що не си гледа работата, брат? Няма да я рисувам. Писна ми вече, я занимавам с нея. Какаш си се, добре. Спирам. Сега толкова. Вече между другото 2 часа и половина рисувам без да спирам. Ще взема да направя някакъв рекорд тук, ако продължавам така. Не питайте ръката ми в какво състояние е вече. Нуждае се от сериозна почивка. Примерно на Бахамите. Най-ново се притеснявам за косата, честно казано, и изобщо не смятам, че изглежда така по принцип, но... Такъв ми е спомена горе-долу. Феновите на Наруто, разберете ме, в момента рисувам по спомен. Между другото, не знам дали ще ми стигне батерията, защото вече имам 9%. Трябва да съм много бърз. Хайде, хайде, работи. По-бързо, четки. Защо запива? Какво става? За кого съм дал толкова пари за този таблет? Не трябва да запива никога. Емблемата. Дами и господа, готови сме най-после. Сериозно ли работих до сега настраня? Ти не знам как ще го едитна. Макаши сенсей, Какаши сенсей. Макаши, Какаши. Кажете ми долу в коментарите, успях ли да издокарам Какаши поне горе-долу да прилича. Ами стига толкова за днеска, 3 часа снимам това видео. Поправих 3 рисунки, просто този път малко повече се старах да ги поправя. Айде, аз си Какаши сенсей. Напускам.